И здравейте, аз съм Георги от Sharp Shadows TV. Продължаваме нашата поредица, а именно Tomb Raider. Само един момент да си настройвам това за 10 минути. Така, продължаваме. There's no doubt Himiko had power. Some say shamanistic, elemental. A woman wields that much power, and sooner or later it gets called witchcraft. Забелязах нещо в епизодите, че ми... В смисъл, там ми лагва. Всъщност, докато играя, не знам защо, ма не ми лагва. Буквално не ми лагва. Not if we don't live to tell it. Намалил съм и графиките и всичко и не ми лагва. В клипа не знам защо лагва. Тига разглежда, давай напред. Да, искам се извиня за това, че качих един епизод напред. Нещо, че е кръстен трети, но просто третия епизод, който трябваше да е трети, остана с него, той... But look, the bowl, the candles. Why is she still being worshipped? This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Laura. The Lost Kingdom. It's like finding Atlantis. But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth. We're standing on a gold mine! Come, quickly. Your friends are hurt. Yes, probably by them. Get back! They can't be trusted. You still have a gun. I don't want any trouble. No. We'll come. No. But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge. What are you doing? Be quiet. No! I'm handling this! No! No! Please! Get off! Just go along with them, Laura. Do whatever they say. Дай меня пистолет. Иди. Пошла. Who are you people? What do you want with us? Laura! If they give you any trouble, kill them. Don't hurt them, please! I said, Санечка. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Не знам защо, но то говори на руски. Run them up! Run them up! Ау. Don't you fucking move. Да, бе. Лара да не мърда. Окей, щом си вярваш толкова. Добре, че поне радиото не съм взел. Фак. Don't make a sound. Yeah, I'm on it. Если они доставляют много хлопота, убей! Къде ми се връща? Не помня точно как беше, но това съм отград доста време, защото той винаги почти ме хващаше. Ще е там горе, търси един. Само да не се обърне до нещастник. Ще си ебе майката. Свирявам до слоняца. Хайде, разкарай се. Как да мина по крайония? Това ми е проблема, трябва да се върне. Факт, пострада. Да влезем в минато бързо. Too bad. We could have used some more recruits.
Ще липсвам, аз съм си тук, стегнете. Може се разкараш. Какво трябваше да впитам? Yes! Ма сега ще ни видят. Готови? See that. А той знае, че сме тук. Сега обаче тук какъв секшен в този пак. Она тоже была порядочной стервой. Аре бе, браво. Стреля! Сега. О, очаквах да съкна тук, но явно не се получи. Добре бе, гръмните в главата ми, трябва да си мъртъв вече. Ние нямаме патрони. Явно само ще ги заплашвам. Да, вярно, така беше. Тук мисля, че беше на сега. But I don't have ammo. Май сега ще намерим едно обаче. Ето. Оу, леле. Се разминахме. Не бе, стига бе. Съжалявам за това. Надявам се не се чул звука от скайпа. Верно ли е? Толкова ли съм крив бе? И вчера бях толкова крив в CS-а. И днеска. Умираш бе. Аре, защо така е? Добре бе, бате, какви стя е? Пах ти безсмъртните коплет. Sorry, чипсон. But... Браво. Ой, по-леко сте стрели тук. Фака, запалиха вратата. Добре. Така, я си следим само това, че... Още патрони, още патрони. Я вече имаме лъкчек, са видях. Аз явно съм слепчик. Какво става, брат? Лека нощ и лек сън. Ла-ла-ла-ла-ла. След малко ще спра клипа, защото вече станаха повече от сигурно. Не, едва ли са повече. Почти 10 минути са. Не, тук едва ли ще ми трябва факулата са. Тук ще ми трябва паркур мастер са. Оп. Омага трябваше първото да убия. Да бе, те са много добре. Наистина много. Те си много добре. Супер добре си. Така.
спиране казах. Добре, той ще спра клипа. Харесате, коментирайте, абонирайте се и до скоро.